здравейте всички. От YouTube. Сега чуете какъв е този клип. И какъв топич. Не, какъв топич не се чуете, ама какъв топик сигурно се чуете. И защо в дяволите съм в Майнкрафт и защо по дяволите свършвам с то мизерен скин, който би използвам от 100 години насам. Само бе тази крава, защото съм много ядосан. А, лад, ти си крава самоубийца, човек. Напишете хаштаг крава самоубийца, защото е жалък църво в коментарите. Този клип какъв ще бъде? Между другото, за да го снимам този клип, казах на Криси, в скобки гаджето ми, че имам важна работа за вършене, нещо подобно, и ако ти покажа резултата от важната работа, демек този клип, сигурно доста ще се разочарова от мен, защото наистина това не е кой знае колко важна работа, поне на пръв поглед, но за мен може би е важна работа, така че предполагам, ще му разбере нещо такова. Но нека приключим тази важна работа по-бързо, защото и аз имам работа след важната работа. Сега този клип може би ще прозвучи много жалко, не знам как да го селна, така че изглеждам готино, докато и говоря ти неща, не да изглежда някакъв жалък покук, дето се връща в YouTube, защото не му стари си стигат парите, си плаща нета. Ами не, дали повръщам се в YouTube, пичове. Не, бамс. Ама, сериозно смисъл. От много време сам се чудех какво да правя. Понеже ми е много тъпо. И сега почваме Даскал. Да се чуете, бре, ти беше казал, че заради Даскал главно, нали, спираш да снимаш клипове и така нататък. Сега искам да ви кажа, че съм си измислил още от сега график, който ще бъде... О, отключих, че имам. Който този график ще бъде... всяка събота да качвам клип. Предполагам в някакъв определен час, който вие сами ще трябва да разберете какъв ще е този час. Аз няма да, нали, да обявявам никога официално, абсолютно винаги клиповете в събота ще ги качвам в, нали, в един час, който вие трябва да, нали, първите няколко пъти да следите кога е този час, за да, все пак, за да видите кога ще се качи клипа и после вече си знаете. Но всяка събота ви гарантирам по един клип. Пишете отдолу в коментарите какво искате да видите. Нещо ново, ако искате, защото си взех нов компютър, в момента от него снимам. Може би Майнкрафта леко... съвсем леко го усещам да върви така по-бавно. Може би това, защото съм си пуснал и Steam, и Google Chrome, и всички други лайна, и uTorrent, Skype, и... предполагам, и Adobe Updater в момента ми се апдейтва, така че... Да, но все пак върви доста по-бързо на стария ми компютър. Този новия ми е с 6 гига RAM, видеото ми е 2 гигабайта, процесора ми все още е доста жалък. Няма да коментирам. Така че... Да, сега ще мога да снимам на по-разнообразни игри, макар че... По-разнообразни, какво ще рече по-разнообразни игри? Още не съм се завърнал и вече започнах с лапто си. Имам пред по-такива игри, които са по-вървежни. Игри, които върват на по-мощни компове, нещо такова. Защото преди бях с 3 гига RAM, даже накрая бях с 2, като снимах последните клипове, защото дъното ми беше изгоряло и трябваше да го оправям и така нататък. Обзето и заради слабия компютър също спрях, но сега вече имам нов, който преди горе да ми месец взех, не знам дали го споменах това преди малко. И просто на ум съм си го мислил да го кажа. Така че да, гарантирам ви всяка събота по един клип, приятели, скъпи фенове. Моля ви, само не ми давайте кълзена, защото това наистина ми писна ужасно много. Значи, не ми казвайте как да си наричам феновете. Значи, нито ще ги наричам обувки, нито ще ги наричам вратовръзки, нито ще ги наричам сестрички и такива работи, защото ще бъдат какви си искат. Чух трябва. Всеки му бъдат какъв си иска. Не е нужно да наричам някой някакси. Всеки му да си бере какъв да бъде. Така че, затова ги наричам всички, затова ги наричам пичове. Ако искат, мога да не са пичове, мога ми се разсърце, ама на псуват, нали? Окей, и... Извинявам се за микрофона, скоро ще го смена, но сега първите клипове ще бъдат с този микрофон. Просто нещо, стария ми микрофон не знам къде ми е, защото в момента съм на село цяло лято, защото правим ремонт. Обещавам да снимам и влог от новия апартамент. Предполагам, сигурно ще ви хареса как изглежда, защото вече е почти готов.
В момента умирам, между другото, което някакво много настрано. Така че ще си направя нов уроб. На хардкор, да. Мисля, на хардкор ми се гледа. И също така ще има и допълнителни клипове. Да, ще кача един от първите клипове, нали, който ще кача, ще бъде някакъв такъв много интересен. До сега не сте виждали нещо подобно. Не, може би сте виждали, но не и от моя страна. Предполагам, повече монтажи ще има, по-малко поредици ще има. И ако случайно ми се отвори време през годината, може да добавим и още един ден, в който ще качвам клипове, но идеята ми е сега да не качвам, нали, клипове там, когато ми падне, а да има само един ден, в който да качвам клипове. Точно определен ден, събота, в който вие да сте готови да гледате клип. Пък ако случайно има нещо, ще качвам и допълнителни клипове. Нали, казах го. Така че давайте идеи. Също така добавете ме в Steam. Пише се... Абе, също ще ви дам просто линк към Steam-а ми да ме добавите. Може да нямам достатъчно слота в приятели, защото наскоро махах тези, които не са влизали от много време в Steam-а, и тези, които ужасно много изпълнят някакви простоти. Само и само да разчиста място за, нали, баш за фенове. Така че ако можете да ми дадете някакви айтеми за CS, за картички за Steam, ще съм ви много благодарен, за да ги крафтвам и да ми се творят повече, защото да ви добавя, евентуално ако искате. От време на време цъкам с фенове, но не когато те ми кажат аре да цъкаме, защото тогава никой няма да набият, защото ще звучи много жалко. Просто по някой ми е тъпо, пускам си кежуала, вие може да се джойнете при мен и да играете. Или, в друг случай, събираме се някакво човека и правим матч 5-5 с фенове. Влади има клипове, мога да ги видите в неговия канал. Също така, Turbo Gaming, абонирайте се за Turbo Gaming, това е нашия канал, който качваме на английски. Там също ще бъда активен от време на време. Аз съм качвал клип, извинявам се, нали, много сега за изгубената ми форма по време на коментиране. Личи си, че съм изгубил форма и това е супер дразно, защото знам, че супер много ви дразни и начина на говоренето ми, но ще го поправя, защото все още, нали, така, изгубил съм тренинг, бил съм почивка и т.н. Но обещавам, че следващите клипове ще си правя говора, ще си правя всичко, че ще съм тип-топ на ниво, както преди, ще съм най-добрия буковко в Кенефа. И трябва по-бързо да го срещам този клип, наистина, защото Криси ще ми... ще взема да си легне, защото е 2 часа и 22 минути. Така че това е всичко от мен. Ще се видим в събота, първия клип, който ще кача. Чакай да ви само ме питате, защо се връщам. Или да смисля, че някакъв тъшак или нещо. Не е тъшак. Първото, което е, връщам се, защото супер много ми липсва като цяло снимането на клипове. Една година не снимах и нали, първите месеци ми беше някакво такова по-отпуснато. Хората не ми обръщаха толкова много внимание, нали, супер много ми хареса, защото си живея и така нормално, спокойно, всичко окей. Нямах задължение да качвам клипове, беше ми много по-спокойно, въобще не ми беше напрегнато, кога ще качвам нов клип, кога, нали, да гледам коментари, да отговарям на въпроси и така нататък. Но пък се замислих по едно време, че да, за някои хора просто са направени да снимат клипове, разбира. Да, някои хора са направени и да взимат много пари от, нали, от клиповете, аз не съм един от тях. Но просто съм направен да снимам клипа. Независимо дали ще взем пари, няма взем пари, дали ще взем много пари, няма взем пари. Няма значение. Никога. Това няма да направи никаква промяна. Така че... аз съм от идеята, трябва да снимат клипа. Не защото... не знам. Не знам как да го опиша, защо като цяло се връщам. Но предполагам повечето от вас ще се връщам, защото супер много ми... липсват псовните в коментарите, хейтерите най-вече и просто някакво мъчно ми стана да не, нали, да не влизам в YouTube и да не гледам как някой ми пише някакви интересни неща за майка ми и такива неща. Така че сега отново ще мога да им се насладя, като се завърна. Всичко ще продължи с нали, огромна скорост, както се казва, тип-топ. Всичко ще е 666. И така, абонирайте се за мене. Не, това сериозно най-големите ламери оказват, абонирайте се за мене. Се, ако искате се абонирате, ако искате да се абонирате, баса на майката човек, няма умра, ако не се абонирате за мен.
Jsem omrazen od toho buněra. Vy jste buněry, ne buněry. Jste štečky a zes. Takže, kusk se buněry, kusk ten se buněry. Kusk ten. Si ho pišknete, bejt porno, vlastně. Když nu vaš život, já vykomandoval follow pride. Nikomu nesem vykomandoval. Освен, разбира се, да ме добавите в Steam и да ми дадете айтеми. Не, бам се, ама сериозно. И да се абонирате за друго гейм, ако искате, ако ви харесат клиповете, може там да коментирате на английски коментарите, защото са направени клиповете, нали, на английски, за главно, нали, за хора, които говорят на английски. Зато това е идеята. Влади беше направил един клип наскоро за специално за този канал и за такива неща, така че може би трябва неговите клипове да ги видите, ако не сте гледали отново време сам, защото и Влади е активен вече, и аз съм активен вече. И така, най-важното, което искам да кажа, нали, сега апдейт, приключи този клип е. Кажете ми какво искате да видите, какво да снимам, монтажи, геймплей, епизоди, на какво ако ще са епизоди, на какво ако ще са монтажи, на какво ако ще е просто някакъв дебилен тъп прост геймплей. И сега, епизоди не ви обещавам, но ви обещавам да има монтажи и геймплей. Епизоди ще видим какво ще има. За сега не може. Но ако ще почне някакви епизоди, задължително тия епизоди няма да са в събота. В събота просто ще има някакъв клип, който вие ще го гледате. Сега дали ще епизод не е казвам. Но ако ще има някаква поредица, тя няма да бъде в събота. Поне според мен. Може да има епизоди и в събота, но мисля, че ще е най-удачно тази епизодица, ще я кажа. Тази поредица, ако я започна да има епизод в различен ден, в който нали си очаквате епизода, като някакъв сериал, нещо такова. Така че кажете, какво мислите за графика, какво мислите за връщането ми като цяло, споделяйте, кажете на всичките ваши приятели от 4 до 8 клас някъде, че снимам отново. Ако има някакви по-големи, разбира се, нали, не се притеснявате да им кажете, че ме гледате, няма да ви се смеят много. Така че да, това е. И гледайте само да не е Майнкрафт, защото ако е Майнкрафт, най-много ще ви блокирам от канала ми, повече никой няма ви дам да ви... Не да ни... Въобще ми коментирате нещата. Не също единството нещо, което ми харесва като идея на Майнкрафт е да бъде поредица къста мапове. Някакви мапове, които вие правите и ми ги пращате. Така че ще видим същия клип, няма да го кажа, той ще бъде на игра, която там вече съм снимал. Още отдавна съм снимал, още преди да се седя, че ще завършвам, просто съм снимал. Аз обичам да снимам не така, без да ги качвам, само си ги гледам. Но, за Майнкрафт, как ще го измислим начинът да ми пращате ваши мапове? Абсолютно никаква идея няма. Абсолютно никаква. Единственият вариант, нали, който ми идва на ум е да ми давате линкове в Аска като въпроси. Ама, моля ви, давайте ми само по един линк, защото ако ми дадете вашия мап повече, заклинам се. Наспамите ли ми вашия мап? Повече от един път в Аска. Просто въобще не се надявайте тази простотия да цъкна и да изтегля. Само веднъж е достатъчно. Ще ви видя там гнириселия мап. Може всякакъв мап. Adventure, Custom, Puzzle, Jump, Sky Jump, Speed Jump, Boost Jump, не знам си какво Jump, стратегия, някаква си история там, всеки простоти, какви се сещате, разбирате? Може да бъде някаква пародия на някакъв мап, да бъде нещо смешно направено, разбирате? Да е нещо, което да може да се играе, нещо такова. Което да има някакви правила или поне да не сеща се да има нещо за правене на този мап, не да бъде просто някакъв дебилен мап, който сте построили нещо и дайте да го види пича и да такова. Не. Направете нещо смислено. Смисъл, да има там да ми убива времето по време на клипа и да бъде забавно за хората да го гледат, нали? Старайте се да е нещо, което да е забавно хората. Да, аз ми го има в описанието, дайте линк към мапа си, качете го ако искате в Mediafire, в Docs, къде ви падне, ви си знаете сайта да закачаме на онлайна. Пратете го, пък ще видим, нали, това с Minecraft как ще стане, може да има един път месечно клип на Minecraft и през другите съботи да има съответно други клипове. Но според мен е готина идея, в която, нали, вие ще имате някакво участие като цяло. Друго какво да кажа, giveaway няма права за сега. В моя канал не, но в Turbo Gaming абонирайте се и ще разберете, защото там мисля да правя giveaway на Trackmania 2. И също някакви неща за CS, така че
нещата, които ми давате, всъщност ще ви ги гивавейвам. Така че, колкото повече от вас дават някакви айтеми, толкова повече от вас ще получават някакви айтеми, които също е много готино. И друго какво да кажа, мисля, че това. Маповете, Ask.fm, линкче, нали, само пишете, нали, от кой е мапа, задължително пишете, нали, кой да направя мапа, че да мога да спомена в клипа или някъде в мапа си напишете просто. Напишете, примерно, аз съм Еди, кой си, пращам ти мапа, линкче и това е. Може на кирилица, разбира се, нали, напишете. Няма да ви отговарям на въпросите, между другото, в Ask, нали, за маповете, само и въпретете, аз ще ги видя и ще ви снимам на маповете. Това е идеята като цяло. Друго. Казах ви събота, казах ви маповете, казах ви си ебата майките. Това ще е всичко от мен. Връщам се, Путки майни, Густо майни и дъгъда арчао.